Сега ще ги навием. Обърни се, приятелю. Чакай, не си готов. Чакай, Ради. Ще си блокна това полепна по тебе. Чакай сега, как да навия на кайли. Олиха се готин. Хубаве. Умник той. Чакай, горе. Добре ли си? Добре ли е? Как се чувстваш? Саше, пусти го! Иди на татка да те види. Ела, Ради! Ела тук! Я да се видя. Ми после ще се видиш. Сега още снимам. Отивай на татка, айде. Я да ти видя мускула. Спайдерменския мускул. Добре, айде отивай да играеш. Марки, няма да ни ела, ще станете на много Саша, не са целяти в лицето и в главите няма да са целите. Ради, не го прави повече това. Радославе. Радославе, ще те изкарам. Яди вънка. Играй си на подковата. Ради, внимавай там! Ради! Добре, я дай сега на Тошко да си избере. Хайде, Сашко, ела да му правим татуировки. Правим татуировки и после идваш тортата. Аз съм правила татуировка на един. Така ли? Оле, Марги, каква си готина. Много си хубава. Готина точки. Тата, виж, намерих си балон. Виж, намерих си балон. Дай ми целувка. Виж, намерих си балон. Добре. То ще мине ли како? Добре. Ради. Радославе, ще те изкарам оттам. Ради! Ради, не! Радос... Ей! Не, Сашко, не се...